Сливенски вести. В Сливенска област има общо 100 язовира. 70 от тях са на територията на община Нова Загора. Всяка година през пролета и есента специална комисия от областната администрация извършва проверка на всички водоеми и речни корита. При последната проверка е установено, че 7 от язовирите в община Котел са потенциално опасни. Това, че едно съоръжение е потенциално опасно като всяко съоръжение, един мост също може да бъде потенциално опасен, когато не се поддържа и не се гледа като хората. От 7-те котлински язовира най-сериозни щети може да нанесе Курогьол край село Мокрен. Той няма преливник и изпускателя му е неизправен. Застрашава селото, ако прилей. Защото е над селото. Приливникът му е направен към дерето Хайдере и може да залее едната част на село Мокрен от приливника. Веднага след като заснехме репортажа, арендаторът на язовир Курогьол започна да прави ремонт. Предписания за отстраняване на проблемите по язовирите в района на Котел са изпращани многократно до общината, но те не са изпълнени. Поради това, че е нямало заложени средства в бюджета и общината е нямала финанс. Сега за тази година са заложени много средства точно за тази цел. Останалите потенциално опасни язовири в област Сливен не застрашават хората, успокоиха от областната управа. При евентуално преливане те могат да залеят само земеделски земи. Двата големи язовира в Сливенско, Жребчево и Асеновец, са в отлично състояние и разполагат с обем да поемат големи количества вода при очакваното снеготопене. Сливенски вести.